Даниел е най-предпочитаното мъжко име в Русенска област. С него са кръстени 37 новородени момчета. На второ място е Никола, а третото си поделят Георги и Теодор. Първата десятка на мъжките имена се допълва от Александър, Мартин, Виктор, Калоян, Николай и Алекс. Най-често срещаното име при момичетата остава Никол. Така са кръстени 28 момичета. На второ място е Виктория. На римската богиня на победата са кръстени 25 представителки на нежния пол. Третата си позиция запазва Александра. Сред първите 10 най-често срещани имена попадат и Симона, Рая, Йоана, Ева, Кристина и Мария. Как избират имена за децата си майките и бащите в Русе, можете да научите утре от предаването «Всеки ден с ТВН».